Здравейте, приятели от YouTube, аз съм Ния и това е Trollface Quest, епизод 2, част 2. Да, миналия епизод до тук бях снимала и затова сега си продължавам. Така че да. Няма сега какво говоря, както казват те. Чудо се тук това как се минава, тук да. Не. Ура! Това. Не. Ще бе. Гледа движение във все. Не! Ти! Окей, минахме го. Броим бутон 100 пъти. 0, 3. Хора, това ще отнеме време. Идени хора. Какво е това? Престанете. Написа. Да. Добре, хората, това не знам как се минава. What the fuck? Ти нещо не си натиска друго. Не. Просто чакам. Мисля, че това е. Чакам. Тих, така ме, че... Окей, чакам отново. Като се появи нова камъче или там каквото е, трябва да го натисна според мен. Хайде. Ох, ето, казах. Аз ви казах. Да. Трофей с 10 секунди. Да, няма какво. Да, ето казах. Аз натискам, докато нищо не. Ето, казах. И като ли? Не стъпих, аз не стъпих. Как е? Много съм болна. Не. Хай! Не го пипна, хора! Боже! Го пипам и ме удар. Там подрязваме какво ти дай. Да, ако се приближа твърде много, умирам. Ако съм твърде далеч, умирам. Ето. Ох, боже, хора. Хора, тискам го. Не. Това ще отнеме време. Не, умрем. Поне това си знае, да. Юпи. Защо животът не мрази? Защо? Кажи.
Аз знам. Ето. Ха-ха. Хайде. Те да си пусна малко. Ох. Ти, жълта. Жълта, такава и... Сега не ти си. Да. Тази. Двете. Хора, минахме Troll Face Quest. Така че да. Това е втори епизод, втора част. Така че не забравяйте да споделите клипа, за да могат повече хора да го видят. Не забравяйте да сабскрайбнете и да проверите долу кутийката с описанието, за да видите още повече информация. Така че да, до скоро, хора!